сега почваме отново. Не можа да се реди моята сестра. Къде трябваше да игра? Тя е на 2 години. Сега не трябва да имаме пак изпитания. Къде? 62 пак ги направих. Още 2 части имахме. Аз съм купил компанията в чершната серия. Втора част, че първата не можах да направя. Но няма нищо. Стана един проблем. Не проблем. Това все пак си край. Оп. И... Готово. Готово. 67% от повечето сега. 68%. Малко процента и сме готови вече. И няма проблем, даже ако това повече крем. Значи по превода, значи трябва да игра. Превода, значи съм лош. Кой не помни, ние имахме първа част и втората част. Сега правим, че първата се наложи друга да правя. Се надявам да се радвате, защото ако се радвате, вече в живот никъде има хора. Имах TikTok, ми тях изтрих. Всичко изтрих. Това не искам още да работа с това. Сега аз вече не съм такъв с TikTok. TikTok не си го качвам в YouTube. Клиповете в TikTok къде са? Да ги качвам в TikTok, къде правя клиповете. Къде са, като стават на албумът ми, като ги качвам при ми, се делят някой и се стават на албума. И аз ги три не ги оставям, ще накъде да ги видят. Сега на работа. Това. Опа. Тук може да правя нещо. Вече изпуснаха. Тук постоянно трябва да търпа си. И скоро се съзнали. Това, кой не знае тази игра е много пак така грозно. Грозно. Ой. Опа. Естествено. 15 минути станах. Какво? 15 за 20 ли са? Хамата да сме минали. Тук. Приятел фенари, никой. Кой не да видим? Така не мога да мина. Добре. И там. Малко. Пак ли му отворих? Не знам. Трябва да се прескоча. Пак. Ти не мога да търпи. Вече ми мръзна. Ето, почти едното мъна. Не мога да играя. Ако помните, първият ми пръв към 107. С числото, къде беше Венко, 107. Имах Венко 088 имах.
Но сега вече не съм такъв и затова минах вече. Минах най-накрая. Опа. Разминах се и оп. Готово. 79 вече. Но ако памете, вчера се спряхме на 60 или 61%. Сега направихме към почти 80. Остай там. Готова ли си, Майле? Готова ли си, ма? Ех, почти много трудно е. Оня път беше на колко 11-12 минути, колко ли беше. Вече не помня. То трябва някак да се играе. По-здраво, че така не мога да се играе. Сега трябва да фана и... Хопа! Ех, не можах да скоча. Подявайте. Да навън към смисълно повече. Сените са тъпанари. Това са тъпанари. Говорим има приятел християни. Аз значи бях християни, не съм мусулмани. С мусулмани вече. Бях християни, мусулмани станах. Християни, мусулмани станах. Готово. Още мачко. Готово и време за игрите. Ой, това ми е много мръз. Не спирам играта. Но горе-долу, поне до 87 стигнах и мога вече си. Опа и опа. Ай, толкова стане така. Пушти! 90, даже 89 добре. Осем минути бе. Пак нещо не мога да играя добре. Днеска само ме дразни играта. 82 почти. Това е сега. Таманки, хоп. Само се размина. Тупа.
Кой е пана? Бебе. Бебето ли? Да. Кой е бебе? Козъба. Коя? Козъка. Как се... Какво е това бебе? Кое е това бебе? Голямо ли? Да. Не го затваря, иди навън и вода ти казах. Мяу. Мяу. Ви. Не иска. В коя шише, мама? Тай бе, къде ти оттам? Ости го. Мама го служи. Мама го служи, ости. От леглото, вземи шишето, изплакни го. Го и да напълни вода. Ой. Крисия! Крисия, къде ми е телефона? При Крисия. Ай. Сложи го на чантата. Мамо, на мен ми се пика. И какво като го сложиш в чантата? Пика ми се. Няма да ме изчакаш, нали? Опа, как е си? Шапче на си хапи монта, значи да хапи монт е като... Айде, Крисия, ставай. Айде, дали си ходи? Не. Айде, тя Сенчо се долу, ставай. Не. А! Детето? Да. Оставиха го. И лицето не ти измих, и зъбите. Да, нямаш много. Мамо, Готово. Виж, вътре, чакай да казвам, че ни чакат долу децата. Нали? да. Чао, Чао. Зенко. Пак ли ти се жив? Къде са тук на двата пръстълъка? Няма. Мира, обувай Ето и се. тук нямаш, и тук. Ай, Няма. изплъквай се ръцете. Айде, излизай. Поправихме се. Аз нямам, скъсаха се пак. Аз си взех високи. Менко, ти няма да излезеш отвътре, чули? Чух, аз без това тук си седа. Ако излезеш да вземеш ключа на прошата те. Това на третата част. Чао.